Първо, Бог ме обича. Второ, аз съм се грешил. Трето, Исус Христос умря за мен. Бог прави всичко възможно, за да ти покаже, че те обича. Решението обаче е изцяло твое. Всеки ден вземаме толкова много решения. Какви дрехи да облечем, какво да ядем, кои приложения да свалим за телефона. Но що се отнася до решението ни за вярата в Бога, сякаш ни е доста по-трудно. Едно от най-важните решения в моя живот беше дали да се оженя за жена си. В съвета ме попитаха дали искам да я взема за своя съпруга. Аз казах, естествено. Служителят ми направи забележка, че естествено не важи и че трябва да кажа да. Тогава казах, да, естествено. Трябва да вземем решение. В решенията се крие сила. Бог ти предлага живот в цялата му пълнота за цялата вечност. Трябва само да признаеш, че си съгрешил, да помолиш Бог за прошка и да решиш от сега нататък да живееш за Него. В Библията пише в Евангелието от Йоан 1 глава 12 стих: а на онези, които го приеха, даде право да станат Божии деца, на тези, които вярват в Неговото име. Спомняш ли си още за течението, за което говорихме при втората точка? Ти се намираш там някъде далеч навътре в морето и няма как да се върнеш със собствени сили. Положението е безнадежно. В този момент капитанът на един минаващ кораб вижда твоята нужда, приближава се до теб и ти хвърля спасителния пояс. Какво ще направиш сега? Ще хванеш ли пояса и ще позволиш ли да бъдеш спасен, или ще продължиш да се опитваш да си помогнеш сам? Бог изпрати Исус Христос на земята, за да стане спасителен пояс за нас, за да ни спаси. Исус Христос ти казва в Откровение 3:20: ето, стоя на вратата и хлопам. Ако чуе някой гласът ми и отвори вратата, ще вляза при него и ще вечерям с него и той с мене. Как ще реагираш на това Божие предложение? Какво решение ще вземеш?